open. Winky, che posto is rivolto si fa? Clienti, ecco scudata, cadesse se zapatile e stasi cacca. Morlova ta planina, da pahod za važna cennost. Pahod? Spor? Каква лечителност виждам у вас? Да, ами... Мой лекар е! О, да, да, браво! Но за похода ви трябва моята отвала за смелост. Герой като мен, сър, не се нуждае от мижеви стимуланти. А, но тази чудна отвала е много по-специална. За истински герой! Без гаранция за качество, че ще водил тъжен кайф. Сделка? Да, е, скрия до дърно. Усещам вкус на легендарна слава. Плът човека. Което да я с? Ще си скрея. Не, клепичката е отлопна. Отлопна. Ще тече, няма ради да отлопна. Какво? Но знам някой, който възполага с всякакви лекове. Той не снабява с безбой чудеса. Мъдрият магиотник мъдростта. Правете ми сте часа.
Ще ми се малкият ми Лоренцо да е истинско момче.
Все, що не сподівав, наче напред, чарний поход, то ж ти клон.